Здравейте, готини! Ако не сте забелязали в последните клипове, които качвам, така в мен се породи един нездрав интерес към обследването на диодните заместители на халогенни кружки и по-точно тези, които се ползват в рефлекторен фар за къси светлини. Тествахме вече легалните модели. Сравнихме ги с един китаец, който първоначално даваше заявка за добър фокус. Това беше на Dawnite K5C Mini, който не се справи особено добре на нашата графичка на стената с 8-те контролни точки, които са над линията на отсичане. Но буквално няколко дена след като сборихме легалните и аз вече взех моя избор, в моята кола поставих Philipsа, за Шкодата съм си изпечатал и хомологацията, и типовото одобрение си ги возя в колата и колата вече е абсолютно легална. Да, но буквално след няколко дена от Китай изскочи ето това. Това е Dawnite D7 Super Mini. И какво му е интересното на този Dawnite? Интересното е, че диода, който той използва, е абсолютно същия по размер с този в Philips. Разликата каква е? Този е 6000 келвина, този е 5800. Явно от завода производител така решили съм леко да променят параметрите, за да не са съвсем като Philipsовите. И Dawnite е доста разпространена в AliExpress марка, но тези дори не са и от така обичайния им доставчик. Те са търговска марка, те не са някакъв производител. Даже е тук някъде имам. Ето така изглежда стандартната кутия на Dawnite. Повечето кружки, които си поръчвате, това е K8C, H1, който ползвам за дълги светлини. Тези явно е, че идват от друго място, пакетажа е различен, дизайнът е различен. Това е Foshan by Veite Ecomerz с немски леко акцент, защото това е китайска фирма, която се намира в Foshan, но е регистрирана в Франкфурт на Майн. И този китайско-немски конгломерат е родил ето това нещо. Кружката е с типичния сив цвят, както са повечето H7 модели от серията K на Dawnite. Но този модел D7 с този диод, който много, идентичен е като размер с Philipsовия, дава много висока заявка за добър фокус. И ние това сега ще го проверим. Ще си измерим на 8-те контролни точки и ще сравним с старите измервания, които имаме. За късмет съм ги запазил и имам сравнено с Osram класика, сравнено с Philipsчето, сравнено дори с стария модел K5C Mini, който дори кружката я нямам в момента, но архива седи. Така. И сега, за да не ви губя повече времето, направо да минаваме към общ преглед и стандартните тестове. Максимална осветеност, мощност, да видим дали отговарят тези 22 вата и половина и заслепяване и спад на мощността след 20 минути. В затворен фар. Да погледнем набързо какво представлява китаеца. Първо, за разлика от Philipsa и Osram, тук са се погрижили малко повече за охлаждане. Има една топлинна тръба. И също така и основата е мед или някаква медна сплава. Като казахме, диодите вече доста подозрително приличат на тези на Philips, но не са съвсем същите. Размера им е почти идентичен. Има съвсем малка разлика в цвета на алуминофора. И така. Имаме алуминиева якичка за цокала, силиконово уплътнение, което е и добре и не чак толкова, тъй като ако се повреди това силиконово уплътнение, между кружката и цокала ще се появи луфт. Така, 2, 4, 6, 7 витлов вентилатор, доста приличен по размер вентилатор и щекера за H7, който е маркиран плюс и минус. Така че тази кружка явно има поляритет. Първото, което е характерно за нея, за разлика от легалните
варианти. Тази може да се постави и така. И обратно. Влези по двата начина. Двете зъбчета, които са за монтажа, са абсолютно еднакви. При Philips и при Osram обърнахме внимание, че са различни и те влизат само по един начин. Що се отнася до монтажа на кружката, нищо необичайно, както вече казахме. Якичка. Поставя се на мястото си в цокъла. Безпроблемно в Golf 4 се защраква с пружинката. И, както казахме, двете чопчета са абсолютно еднакъв размер, който позволява на кружката да се монтира по двата начина. Аз предпочитам тънката страна да е отгоре, така тъмното петно, което от горната страна, ще бъде минимализирано. Така, че не е така. А така. И по този начин кабела остава да гледа надолу. Първото нещо, което прави впечатление, е консумираната мощност. Тя е много далече от обявената от производителя 22 вата и половина, по-скоро гониме 32 вата. И на стената светим ето така. Сега аз вас ще ви оставя тук да гледате, пък аз ще отида да попремеря. Пускаме си уричето. Така. Плъзгача е в средно положение. Това означава, че когато е премерено тук на екрана, го умножаваме под 10. Надявам се вижда. 9600. Насам пада. Насам също пада. И тук някъде ще му най-голямата сила. 9550. 590, 9600. Така. След внимателно преглеждане на старите клипове, къде точно е била регулирана фара, къде точно е било петното, го нагласих да е максимално близко до предишните измервания и сега ще премерим заслепяването. Вече сме на обхват по 1, така че каквото показва уреда си е това. Сега ще премерим на точка 1. 250. Точка 2. 126. Точка 3. 190. Точка 4. 100 лукса. Точка 5. 122. Точка 6. 79. Точка 7. 88. И точка 9. 56. По спомен това ще се падне някъде по средата между Philips Pro 6000 и K5 Mini на Dolnite. K5C Mini. Решихме да видим как ще се справи тази кружка с това по-стабилно охлаждане, въпреки по-високата мощност. И я затворихме за 20 минути във фара. На първо четене консумацията е много близка до обявените 22 вата и половина, почти 24 вата е в момента. И така, да видим дали това е повлияло на яркостта. Отначало започнахме с близо 32 вата. Сега сме около 24. Така, да си привключим в единичен обхват, десетичен обхват, извиняйте. И да видим това как се отразило на яркостта. Да, определено и то значително. Намаляване 7900 близо. 7880. 7880 от тази страна. Насам вече намалява. Тук някъде му е 7900. И така, готини, тук съм ви сложил в табличен вид всичките резултати. И като максимална осветеност, и като консумирана мощност, резултатите след 20 минути работа в затворен фар, коя с колко процент е спаднала и отдолу заслепяването във всичките контролни точки от 1 до 8 и разликите на Philips спрямо Osram, стандартния, който си е за този фар, и на двата китайца спрямо
Osram и спрямо легалния Philips. Забелязваме тенденция на подобрение. Този новия модел D7 Super Mini значително, тук съм извадил най-отдолу, средностатистическо, процентно колко светлина ходи над линията на отсичане. При Philips е само 18% сравнено с Osram. При стария модел беше 174% сравнено с Osram и 134% сравнено с Philips. Тук имаме значително подобрение, но все още сме далеч от представянето на легалните модели. Предполагам, че това се касае и до значително по-високата мощност, защото, както вече казахме, на спомагателния лъч, който свети нагоре, като вдигнем основния лъч като интензитет и той се вдига също. Тук забелязваме и други интересни резултати. Тази кружка, която като студена е само 31 вата, свети почти на кантар с стария модел, който беше 40 вата на студена. 150 лукса в полза на стария модел. И двете кружки след 20 минути работа в затворен фар отслабнаха почти идентично с 23%, но светлината при стария модел намаля повече и изпадаме в ситуация, че новата, която на загряло консумира 24 вата почти, свети с 80 лукса повече от стария модел, като значително по-малко заслепява. Така че китайците явно напредват, но все още са далече от резултатите, които постигат легалните кружки. Така, и сега можем да я покажем и в графичен вид. Ето я. Графичката на новия модел. Тази графичка в правилна посока върви надолу, но вижда се, че е далече от зелената линейка на Philips. Интересното, което е тук, че чисто като форма графиките на 4-те са почти еднакви. И това съм го казал и пак ще го повторя. Всичките кружки, които са с CSP диоди, които правят чертаж, имат такава графика, разликата ще е само в количеството. Колкото по-мощна и колкото по-голям като площ е CSP диода, тук заслепяването ще е нагоре. Смъкваме мощността, намаляваме площта и ето заслепяването очевадно върви надолу. А положението? В рефлекторен фар, дали ще е с шапчица, дали ще е без шапчица отпред, когато сложим една кружка, която има много по-голям интензитет от тази, за която този фар е предвиден, ние освен, че вдигаме основния лъч, който свети към пътя, вдигаме интензитета на спомагателния. А кой е този спомагателен лъч? Това е това, което ви осветява знаците и табелите. И когато вдигнем основния лъч 3 пъти и спомагателния, който ходи към знаци и табели, се вдига 3 пъти. Само че този спомагателен лъч, който свети нагоре, минава и през очите на тези деца срещу вас. И затова нещата с заслепяването изглеждат така. По средата, т.е. приближаваме се към колкото е по-малко, тук е толкова по-добре, но сме далече. Може би тази кружка, ако я бяха ограничили на под 20 вата, щеше, що се отнася до заслепяване, да се справи доста по-добре. Пак заради тази конструктивна особеност, която имат всички рефлекторни фарове. Защото все пак нещо трябва да свети нагоре, за да може да видим с предимство ли сме, не сме ли с предимство, има ли ограничения, няма ли, къде трябва да завием. Той е спомагателен лъч, който ходи към табелите, си го има и него няма как да го избегнем. Така. Това е общо взето за този модел. Добре, но не е идеално. Въпреки това, аз съм сигурен, че в сравнение с другите китайци, които масово се слагат, особено да не казваме някакви мощни варианти 40, 50, 60, 70 вата в рефлекторен фар е живо кощунство. Този ще се справи много по-добре. Въпреки че е нелегален, имайте си го едно на ум. Каквото и да сложите, различно от тези двете, а дори и тези двете, знаете, има списък с одобрени автомобили и тях не може във всеки автомобил да ги слагате. Това е по закон. А вече ние знаем. Всеки сам си решава как да го нарушава.
Аз не мога да ви накарам нещо на сила да направите или да не направите, мога само да споделя информацията с вас. Решенията си ги взимате вие. Това беше от мен за сега. Ако сте намерили това видео за интересно и информативно, ударете му им палец нагоре. Въпреки че не се справя много добре с графика на качването, все пак ако искате да следите канала, абонирайте се. Чао и до следващия път!